Мили братя, искам да се обърна към всички българи с това, което се опитваме като послание да направим към народа и към младите хора по принцип, защото сега живеем в едно такова време на един такъв нихилизъм, бих казал. Хората се интересуват как да преживеят деня и да влязат в утрешния ден. Не обръщат внимание на ценностите, които са водили нашите деди. Трудно е да накараш един млад човек в момента да усети и да почувства това, което хората преди 100 и повече години в нашата по-близка история са чувствали, когато отиват на смърт. И то на явна смърт, защото нашата история е пропита с такива моменти, когато хората са си давали живота за България и в днешно време те са забравени. Ние сме хората, които се опитваме по този начин да накараме хората да се върнат малко назад, да почувстват това, което са почувствали нашите деди, оставяйки семейства, дом и излизайки на война да защитят родното, българското. Припомнете си на какво сме способни, защото ние сме наследници на нашите деди и те са най-голямото доказателство какво можем ние българите, когато повече от един човек повярваме в една обща цел. И аз бих пожелал, ако българите желаят да преустроят своето общество съобразно новите идеи, да уважават традицията, да зачитат героите, които са дали своя живот и своята кръв за свободата на родината и да останат в историята като нация. Бъдете горди с произхода си, бъдете горди с дедите си и светлото бъдеще ви ще предстои. Данюва мама домаше Даню лесинко Даню Кандисах мама сандиса Гледах ва мама и ви Балкана хванахте.
Шипка. 3 деня младите дружини как прохуда бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 път гъстьорди лазят по урвата дива и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. Bere